скъпи приятели, днеска както ви запознах, днеска ще снимам на Clash Royale. Добре, да влизаме, да видим какво можем да направим. Намаля, че после звука не ми се чува. Само ще го намаля от толкова. Добре, значи за първи път играя на втори арена съм. Сам да се отвъря всички. Добре. Сега да вмина и на другата. Добре. Сега видим това. Добре, какво да ги прасим, аз не знам. Това нещо, да, имам. Още и 10 стотинки да ми стигат. Добре! Чакай. Опа. Сега ще изиграя на битка. Ако мога да я победя, ще я победя. Ако не мога да я победя, няма да я победя. Помните. Айде, после още две нещо си. То малко не е добре. Сега пуснем този хон. Първо Айде бе! Ключи слаб. Кога бе? Айде бе! Ние ще им превзем, нипка. Ние ще превзем. Давай, я. Само с двама. И с 30 свидетели. Ако говорим още една. Маничко, става! Давай. Моля. Давай. Стана, бе, брат. Нещо да сложим, бе. В този клон пък къде отива? Ама ние ще побих. Yes! Първата игра бихме хора. Бихме. С 30 купи. Добре. Водим и една. Сега да видим какво ще. Сега да видим някой играе на Clash Royale още, защото да никой не играе освен нас. Моите приятели от Фейсбука. Значи, добре. По 501 купа вече. За ярена. За трета. Да, за трета. Хора, знаете ли, че пред нашото магазинчето пред училището продават едни карти на Clash Royale и аз имам, значи сега имам 3 легендари и много червени. Не знам защо червените са много, а сините са по-малко. Дори и сестра ми събира, дето имам 3 повторки, аз на трите повторки ги давам да продавам на децата и те да ми дават нови карти, а другите вторите повторки аз да ги давам на сестра ми, другите за мен остават, защото просто и двамата искаме да си имаме карти, защото е още една битка да играем. Добре. Първо като минах на втора арена, много ми беше тъмно, хора. На пета да видите моя един приятел, който живя, е на пета арена. Другото равнение. Ай, да го закалвате. Шумеем. Защо го спуснаме просто? Боже, умрях. Тази битка няма да се видим. Сигурен съм. Няма да я видим. Ето работа не умря. Аре! Тъй! Ето умряхме.
Аз още не съм пипнала една такова, че напипна вече две. Ама няма да са размини, нали я знаете, чисто просто. Давай! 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 Yes, is bitches! Давай се! Бум, пица, бум, бум, бум! Давай се! Сам да има нещо. И сега ще нещо. Дай конче, брум, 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 брум. Чакай тук е нещо. Бихме бе, хора. Аз колко пъти аз да не видя. 539. Сега, какво да направим? Тези всичките за 18. Диаманта стига, бе. Бас. Картина, аз ги забрах. Надеюсь, не знам. Добре, един трети минут. Не друго. Просто мога да не така. Какво виждам? Овчи. Чай сега да излизам. Не се случка да ги гледам. Има, когато може да играем, нали, два. Моят приятел Едис и аз да сме в един груп, да бием всички други. Може. Правили сме го в село. Сам, че играта е хубава, ама защо с интернета и не го разбирам. С интернет и изобщо не хубавите. И на нашето село има интернет и ние не сме близо в средата на селото, зато и трябва ми колело и аз имам колело, зато и стигам бързо, ама да беше пред нас да тачна, ще да е доста яко. Ама не е както виждате. Няма как да го видите, защото не сте ходили в моето село. Ако някой е ходил, сега не. Добре, да изиграя още една последна битка и затварям, защото ми се стоя да видя колко часа вече, защото аз... Има още, има. Дай сега. Сега какво е? Какво е там, където си? Айде, скелет. Стрима скелет да убива няколко. Айде, стига, бе. Сега. Айде, убихме кой. Аре, бе. Бум. Yes, bitches. Оле му гранада. Да гръмна с. Аз пък съм чакал скочила. И се умря. Умрете. Нищо едно на едно водим по. Добре, аз да пускам. Всяко скончи. Всяко е съндани. Добре, без проблем се ми чака на ейто скелетца. Бъня скелет. И сега ще уби всичко. От нападат на наведнъж. Давай по-бързо, бе, гигант куган. Просто.
Нема. Витка с мен майтап ли си правите, ей? Ами аз отивам, бе, не ми пусля. Хайде, бе, дай на мен. Хайде, бигаме, бе. Как ще ни бият, бе? 11 купари, нищо. И той е руснак, не го ли виждате? Ами хора, до тук ще снимаме вече. Може да ви кажа чао!